Сега, що кашлиш така, бе? Защото така си искам. Да не е нещо кофти въздух тук на 2600. Кофти е много чист. Нали? Ме дразни. Така. Чакай сега да видим дали ще дойде в и половина. Ей, там има часов. Ето я! Не. Това е светлината на края на тунела. Да. Много бързо му движа обектива. По-плавно. Да, защото иначе не може да фокусира. Размазва се, не мога да фокусира до там. Идва. Това за зъбчата железница доста бързо пристига. Нали? Да. Тази зъбчата е порядък.